И така, хора, здравейте и добре дошли. Днес ще играем Poppy Playtime отново и да, нека започваме. Само изчакайте 10 секунди. Така. Добре, хора, върнах се. Така. И така, хора, здравейте и добре дошли в епизод 3 на Poppy Playtime Chapter 2. Както виждате, днес ще играем по този Poppy Playtime Chapter 2 и ако искате още такива видеа, може да оставите едно харесване, да се абонирате за канал с камбанката, а сега нека да започваме просто, защото тази игра... Хора, успях! Yes! Хора, успях, не мога повярвам. На къде съм сега? Мога ли го чупа това? Не. Минах го, хора! Yes! Воу. Да, чакайте, аз какво направих? Аз тук нещо се... Минах всички игри, да. Добре. Хора, в момента, ако се чуете какво става, просто мами Лонглег се ядосана и мисля, че е някъде зад нас. В момента тя е супер ядосана, защото минахме всичките игри. Да. Някъде ни гони, което не е добре и просто... да. Минахме всичките игри и тя в момента е бясна. Хора, както я чуете, тя е бясна, защото ми минахме всичките игри и сега трябва да получим и третия код, за да се измъкнем от тук, от тази фабрика. И да, хора. Аз къде? Моля? Моля? Чакайте, аз да не би да се върнах тук, що? Аз се върнах, хора. Чух някъде мами Лонглегс, така в момента не сме на тук. Значи трябва да сме на тук. Дали сме на тук? Да, на тук сме. Но хора, както ви казах, мами Лонглег се ядосана, защото и минахме всички игри и да, я победихме. Сега тук какво е това? Water Treatment. Тук се пречиства водата явно. Добре. What? Чакайте се. Така ли трябва? Чакайте се. Не, аз го разбрах. Да, добре. Разбрах го, хора. Вижте сега. Това трябва да... Ето, май го разбрах, мисля, че ето тук трябва да дойдем, да... Аз трябва да отида към Game Station-а. А това пък на къде води? Чакайте, what? Какво е това? Това е много кринч, няма да ви лъжа. Чакайте, стойте. What? Чакай, тук има играчки. Какъв този бутон? Мога ли да го натисна? Добре. За какво трябва тук да идвам или май не съм на тука? Чакайте, аз дали мога да... Не. Чакайте, вижте, тук има скенер за играчка. Паднах. Браво на нас! Добре, хора. Ето тук сме. След като фелнахме. Тук трябва да го правим вече. Къде е това? Чакайте малко. Не, чакайте, аз се обърках нещо. Добре, това защо измислям толкова тъпо? Сега.
Това ли мога чупа по някакъв начин? Едва ли. Идеално. Значи, както видяхме, явно трябва да вземем някаква играчка. Обаче въпросът е как трябва да вземем тази играчка. Това е много кринч. Искам да го бутна, защото е кринч. Чакайте, това е... Май разбрах това за какво е. Тук има бутон. Тук има още един бутон. Мога ли да се издигна нагоре? То има ръчка, чакай. Не, това е за нагоре. Чакайте сега. Това е за нагоре. Това го активирах. Така, добре. Добре хора, разбрах. Значи това трябва да дойде по този начин. И сега трябва... Не. Не. What? Чакайте сега. Сега трябва да се получи нещо ето такова. Да. Ето хора, както виждате вече взехме тази... Къде... Ето го. Бонзо Бъни. Това мисля, че беше още от първата игра, която минахме. Да хора, ето както виждате в третия епизод днес, в третия епизод ще минем играта. Чакайте сега. Така. Сега това трябва още един път да го... Да. Значи сега, мисля, че просто трябва да дойдем ето на тази страна. Защото не мисля, че ще ни пусне толкова бързо до Game Station-а. И да. What? Това е още като в първата игра. Добре. Харесва ми. Тук има шахта. Щях да питам сега какво трябва да правим. Да, тук има шахта. Тук ли трябва да изляза? Май да. Не. What? Да, тук трябва да сме, да. Опа. Чакайте, че църкнах това без да искам. Но както виждате, тук има касетка, тук има някакво роботче. Но да хора. От тук идваме. Нека видим тук какво има, защото ми е интересно. Добре, не сме на тук. Значи сме на тук. Опа! Оцелях! Чакайте. Трябва да падна. Добре. Добре, чакайте. Добре. Така. Добре, вижте сега, разбрах какво трябва да стане. Добре. Ето, направих го. Значи, отнеми може би цялото възможно време, което имах, обаче го направих. Значи, къде паднах? Имам фенерче между другото. Чакай, защо тя тук? Не. Аз минах всички игри, защо ще играем още една игра? Ще играем Креница... Не. Креница точно с нея не бих искал да игра. Тя отброява даже. Ма тя ги знае числата, леле. Чакайте сега. На къде сме?
Хора! Хора, на къде сме? Нямам си никаква идея каква е тази фабрика или подземище, каквото е, не знам. Значи това е много голямо. Това е някаква фабрика, нещо ясно. Значи тук има някакви дупки в стената, нещо. Кой ги е пробивал тия дупки, си нямам никаква идея. Оу, добре, нека да видим. Мисля, че трябва да сме на тук, не съм сигурен. Аз тази игра ви казвам, не помня нищо от нея, бях играл, обаче не знам. Хора. Ръчка. О, пак ли в тия шахти като в Poppy Playtime Chapter 1. Фигурка на мами Лонглекс. Супер. Въпросът обаче къде е тя? Ама по-скоро аз не бих искал да знам къде е. Моля, на къде е? Защо сме тук? Staff only. Добре. Чакайте тук. Щях да го игнорирам това. Какво е това тук? Тук има някакви числа. Значи тук има червен кабел 1, зелен кабел 3, синьо 2 и това е 4. Червено, синьо, червено. Чакайте, аз се обърках. Обърках се. Червено, синьо, зелено, добре. Червено, синьо, зелено, жълто. Добре. Нека да видим. Тук пространството е малко по-малко. Оу, what? Не. Леле, гонят ни, хора. Къде да се скрия? Тук. Ще се скрия тук, че не знам къде. Аз няма къде да се скрия, хора. Дано да не ме намери. Чакайте да отихне музиката. Добре. Ами хора. Това беше доста неочаквано. Моля се да не си тук. Добре, не си тук. Ами... не знам дали искам да ходя натам, но не мисля, че май имам друг избор. Пак ако ни подгони, пак ще се скрия на същото място, където бях. Обаче, това е по-интересно. Аз нямах си идея къде да се скрия буквално. И просто ми дойде като идея да се скрия там. И си викам, чакай да пробвам да се скрия там, пък ако стане, ако не е жалко. Да. Но вече стана принципно. Това пъзълче бях гледал едно видео на моя приятел как се беше мъчил да бада в мене и вече знам просто. Сега се сетих просто. И да. Какво включих? Моля. Какво е това? Чакайте, имаме това колело. Супер. Чакайте, какви са тия? Не знам. Please repair asset. Демек трябва го реперни. О, не, стига бе! Моля ти се, искам да не ме хваща. Тук ли трябва да се крия? Държа ги здраво вратите, държа здраво порцата. Добре хора. Окей. О, добре. Да.
Ами хора, мисля, че не сме толкова далеч от края на играта, затова мисля този епизод да го направя малко по-дългичък. О, не, защо пак има ръчки? Не, стига да е. Добре, дърпаме. Моля. Бягай, гонят. Бягай, че ме гонят. Тук и виждам ръката. Чуйте обаче как реве, това е ужас. Добре. Май трябва да справя на Тарзан и ме хвана. Не. Хора, изкарах се къла просто. Някое такова, изкача ми от нищото, почвам да слушам как почва да реве и някакво аз почвам да си викам дай, нали, да се изкача нагоре, цъкам, аз осъзнах, че не трябва постоянно да спамя. Аз трябва буквално да... Не трябва да спамя, аз трябва да го задържа, което е по... Да, вече знам какво трябва да се стане. Хора. Добре, хора. Скачкай, моля ти се. Хора, значи искам да ви кажа, че аз точно тръгнах, нали, да играя, нали, и почнах да играя вече, нали, сериозно. И си викам дано да успея докато тя ме гони. И да, хора, и аз, нали, успях и накрая стана, се случи това, че аз не успях да снема играта, защото явно не ми е записало играта. Значи хора, вижте сега ще ви обясня каква е ситуацията. Аз почнах да играя, нали, отново да се опитам да мина тази част с Mami Long Legs. Обаче се оказало, че записа ми е спрял. И което го осъзнах след като стигнах до тази част. И тя, значи, ние просто да. Какво е това? Приличащото на паяк. What? Това е тази врата иначе тука? Не знам. Хора, обаче тук ни се отвори вратата. Окей. Тук минаваме по някакви стълбички, катерим нещо, да аз не знам. Добре, на къде трябва да ходим са? What? Тук имаме пак да скачаме някакви такива джъмчета. Тук може ли да вляза? Не. Обаче мисля, че трябва вече сме близо към края на играта, защото победихме Mami Long Legs. Надявам се това нещо, което я взе да ни помогне да се живи пак. What, хора, тук е Game Station-а. Обаче ни трябва още един код, за да избягаме по принцип, както знаете. Тук има някаква стаечка. Хора, вижте, тук е Попи и кода също. Нека го видим. Ами добре, хора, събрахме и трите кода. Какво е Попи? Мисля, че убих, да. Ама иначе Попи изглежда в момента малко странно от първия път. Не мислите ли? Добре, тя тук вратата се отвори. Хора, да, както виждате, явно сме близо към края на играта. Обаче сега ще видим какво ще се обърка, защото, както знаете... Чакайте, аз мисля, че сега разбрах какво ще се обърка. Ние в Chapter 3, нали, започнахме, когато, нали, нещо ни хвана и видяхме, че този влак е разрушен. Да. Значи, заек... Опа, не е това. Обърках го. Чакайте, че се обърках. Значи, как беше?
Заек, гилаги, коте, мами лонглекс. Червено, жълто, червено, синьо. Червено, жълто, червено, синьо. Нали така? Червено, жълто, червено, синьо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. What? Чакайте да видя. Заек, гилаги, коте, мами лонглекс, червено, жълто, червено, синьо. Не, 1, 2, 4 в 3. 1, 2, 4, 3. Ето го! Ясно. Нека да видим. Тя попи къде иначе? Че не ми е ясно. Обаче ето го, хора. Махаме се от GameStation. Нека видим сега какво ще се обърка с тази игра. Какво ли ще се обърка сега? Все пак има Chapter 3, играли сме Chapter 3, нека да видим сега какво ще се обърка. Добре, хора. Аз съм застанал идеално. Добре, хора, нека да видим сега. Нека да видим на къде ще отидем. Между другото, тук е много готино. Да. Аз ще помогна да... Да, спасихте. Да. Какво? Не. Тя каза, че... Хора, тя каза, че... ние сме й помогнали да се измъкнат кутията. И каза, че сме перфектни. Перфектни за... Сме перфектни, че не трябва да ни губи. И затова сега тя смени посоката на влака и сега отиваме някъде другаде. Не, това е между другото много гаден край. Попи ни прецака буквално. Попи ни прецака. Какво се случва сега? Хора? Какво е тази ръчка? Я? Хора? Нещо сега ще се обърка, сигурен съм. Освен, че ни смени посоката, нещо друго ще се обърка. Хора? Ще се разбием, не? Защо? Не, хора, сега ще се разбием. Не, стига, бе. Какво? Мога да... Искам да дръпна ръчката. Stop the train. Warning. Чай, че не виждам. Unsafe. Stop the train. Добре, дръпнах ръчката. Нека да спреме влака, защото ще се разбием и положението не е добре. Не. Хора, не. Не, хора. Обърнахме влака. Преобърнахме влака. И припаднахме. След като преобърнахме влака. Play care. Какво е това play care? Не знам, припаднахме отново. Хора, както виждате, минахме играта и благодаря, че гледахте това видео. Надявам се тази поредица да ви е харесала. Ако така му оставяте много харесване, да се абонирате за канал с камбанката. И благодаря, че гледахте това видео. Ще се има в следващия епизод на Poppy Playtime Chapter 3, в което ще се опитаме да минем онова ниво, където там е с училището и учителката. Така че да, благодаря, че гледах това видео. Ще се има в следващия епизод. А до така от мене. Чао!